Please welcome Annalise Dragan. Красиво изходено италианско фуете с пируетилна. Една точка струва тази комбинация. Тук грешка на риска. И този риск няма да бъде зачетен. Понатрупаха се грешки, но мога да отлича отново много добрата работа с тяло, много добрата амплитуда. Както вече споменахме, някои от реабилитираните елементи, мисля, че улавянето с една ръка, вълните, доста неща се връщат към това, което очакваме ние да виждаме в спорта, знаем, което е фундамент много хубаво, да. Гимнастика. Бяхме го позабравили доста. Така че не само артистичността е това, което е радващо, нали, стремежа към артистичност. Айде, нека да го наречем, защото за момента май в повечето случаи повече стремеж или желание или очакване не е още реализиран. В най-чист вид го видяхме на българските съчетания и в тези на италианките. Като че ли композиционно тази артистичност. Междувременно 28 и 300 за втората украинка Карика. Далеч по-добро изиграване видяхме от нея. Ако няма промяна на процентата на София Рафаели, ние не знаем. Доколкото виждам в момента председателя на Техническия комитет Нофа Мушамана, заедно с Мария Петрова, която е заместник председател на комитета, и тук са основните действащи лица в сред съдиите. В момента гледат съчетанието. Те са хората, които ще преразгледат. Но това ще посочат, мисля, че ще можем да съобщим още при следващото включване за последната група в индивидуалното. Начало на състезанието е 15:30. А за любителите на така че само след 10-15 минути отново ще бъдем в залата. Още веднъж бих искала да поздравя нашите момичета за успешния старт. Да, и да кажем, че ако няма промяна, за момента Боряна Калейн води пред София Рафаели. Трета временна позиция за Стиляна Никола и четвърта за Милена Балдасари. Това показват нашите сметки. Сега имаме възможност да чуем Флорина Иванова и нейните събеседнички.